дошъл. Искам да благодаря на всички, които се отзоваха на поканата да обсъдим евентуалните бъдещи промени в законите, които касаят дейността на кредитните институции. Не казвам само на банките, говоря за всички кредитни институции, както и в областта на кредитирането като такова. Като дори аз бих добавил в тази група и проблемите, свързани с дължителите и с хората, които имат средства на депозит. Предполагам, че повече се познавате, само за тези, които не сме се виждали. От тази страна са как да ги кажем, членове на съвета и такива, които са сътрудничат с съвета. Ирена Христова е организатора на съвета по паричната система, финанси и няма да казвам, не беше много да забави. Но това е съвета към Националния съвет на партията, който се занимава с всички други въпроси, които са извън публичните финанси и бюджет. Това всичко друго, което касае финансова, паричната система, външен дълг и така нататък. Мишо Кръстев е един от външните експерти, икономист, повече специализиран в капиталовите пазари, но има интереси в тази сфера. Гана Граматикова, екс-банкер, последното и амплуа, изпълнителен директор на Инфорики банк. Много навътре с проблематиката, както се засещате, с много дълъг стаж в банковата система. Светанка Тодорова също икономист и финансист, също повече опит в капиталовите пазари, но също с виждания в сферата. Предполагам, че всички вече сте получили нашия първи вариант. Искам сега да кажа, че това, което ви изпратихме като проект за проекта закон, е това, което е изготвил съвета и това, което съвета е внесъл в Комисията по бюджет и финанси в Народното събрание. Оттам нататък по тези материали са работили включително и колегите от тази комисия. Там има правени допълнителни промени, има някакви уточнения, така че това е общо взето работният вариант, който заедно с 7-те мерки, които вие ни изпратихте, с становището по член 417, с всичко друго, което вие сега ще ни кажете и да дадете. Идеята ни е да послужи за база за разговор и за обсъждане вече на някакъв по-краен вариант, който официално да бъде представен в Народното събрание. Само за ваша информация, ние Комисията по бюджет и финанси на Народното събрание имаше една среща миналата седмица с Асоциацията на българските банки, които също са запознати с този законопроект. Съвсем накратко, резултатът от тази среща е този, че по въпроса за определянето на лихвите, банките се ангажираха да представят тяхно виждане. Като нашето изрично условие, то за формула и за методика, по която това да се слушат, тъй като те продължават до ден днешен да твърдят, че Euribor, Libor, Софибор са неприложими или недостатъчно добре отразяват пазарната действителност. Нашето условие е това, което ще ни предложат, за да не си губим времето излишно, да е по такъв начин написано, че да няма субективен фактор. Тоест да няма възможност управителните дела на банките. Не сме видели какво ще ни предложат, така че няма да го коментираме. Значи аз мога и аз имам мнение по темата, но нека все пак да сме им дали възможност да... Обаче така че много ще се разводни дискусията. Значи, по цял свят има неща, които има смисъл да ги дискутираме, има неща, които просто ще изместят в някаква друга плоскост. Значи, имаме пазарни индекси, в които работи цял свят, но не, ние ще измислим нови. Нали, не че нещо, ама не знам в сферата на икономиката да сме измислили нещо, което на Запад да са приложили, особено в банковата сфера. Ние сме на едно мнение с вас. Ами все пак... Да, но оставам с убеждението, поне аз не знам за колегите, че нека да видим те и ще го обсъдим. Има неща, които има смисъл да се обсъждат. Те са получили от нас материали писмено.
На среща до сега ние сме получили единствено телевизионни изяви на определени хора. И онова изявление с неприемливо по 6 точки. Точно за това. Много опасно. Ние помолихме, точно това ние помолихме. По целият този законопроект да получим техните писмени предложения. Да има все пак нещо, което да сме получили на среща, защото по този начин ние нямаме никаква обратна информация. За нас сега е по-важно тази среща, която помолих да направим, е все пак по това нещо, което ние сме ви изпратили, да ни кажете всички забележки, които имате, къде имаме пропуски, къде смятате, че нещата могат или не могат да се случат, кое смятате, че как да кажа, сме напипали проблема и неговото решение, къде не сме и където имаме неща, които сме пропуснали. Като предварително казвам, че тук няма нищо по темата гражданска фалита на ВК, т.е. фалит на физическо лице, и няма нищо по темата финансов омбудсман. Така че тези две теми да допълнително. Ако позволите, една скоба, понеже вчера присъствах на едно мероприятие на Комисията за финансов надзор и на Световната банка, което фактически представи едно проучване на Световната банка относно въвеждането на механизъм за извънсъдебно решаване на спорове. Това го казвам в контекста на омбудсмана, за да не си разсейваме след това разговора. Значи там хората от Световната банка са направили много хубав анализ, има го онлайн. Просто трябва да се оговорим как да ви дам линка, за да се запознаете, и това е точно по въпроса за омбудсмана. Там има предложения за варианти и може просто за по-нататък да се подготвим за нещо конкретно. Ние са го направили в 2010 г. Не, това беше диагностичния преглед. Сега са направили нова разработка, тя е от мисля, че края на миналата година. Не знам, но вчера я обсъждахме и там се проявяват различни варианти и затова може би е хубаво да стъпим на тази експертиза, защото има посочени примери на модели от други държави и може би е добре да ги познаваме. Това беше не, значи честно казано, не знам защо комисията го домакинстваше, но ние общо взето слушахме Световната банка. Тя беше... По принцип за омбудсмана, Световната банка има един доклад, който е още актуален за България, защото нищо не се е случило. Не се е случило в 2010 година. Насам той е само в негативна посока, имам предвид промените от май месец 2010. Мисля, негативна е меко казано. Но преди това, може ли малко яснота да внесете? Разбираме, че има някаква комисия, председателство на Даниел Богов, междуведомствена на правителството. Действа така. Вие внасяте директно в Народното събрание, в комисията за бюджет и финанси. Те се комуникират. Те се комуникират с Бога, значи и господин Цонев и господин Кънев, който е член на комисията за бюджет и финанси, доколкото знам, участват и в работата на междуведомствената комисия. Каква е иерархията, в смисъл? Изработваме, хипотетично изработваме нещо тук. Те изработват алтернативно. Те изработват алтернативно. И накрая какво се получава, или дори да заработят алтернативно, те получават от нас проекта, редактират и внасят в пленарна зала нещо, което те си харесват. Още нещо, извинявам се. Това, което последно Гече говори до него, това не е това, което сега в момента разглеждаме, не така? Аз точно във връзка с това искам да попитам нещо. Понеже говорите за един готов законопроект за изменение на закон, а това, което ние получихме по мейл, са няколко файла, които на практика не са един обобщен законопроект. Говорите, че това, което в момента мислите да обсъждаме е промени в закон за кредитните институции само или всичко останало, което касае проблематиката. Защото аз така не съм, честно да ви кажа, прочетах файловете, които сте изпратили на мейл, но те са разпръснати, не е нещо. Може би все пак да внесем малко.
проблема, който касае в дадения случай банките в качеството на кредитни институции. Включително тук ще направим, планираме да направим промени, които да засегнат и дружеството за бързи кредити. Точно това видях, два файла касаещи не банкови. Те са отделни. Да, те защото се появиха допълнително. Аз съм ви изпратил всички материали. Идеята е такава, в този целият сектор, който касае кредитиране, ние да въведем ред и да можем да защитим, което сме говорили, интереса на потребителите. За да се случи това, не може да стане промяна само в един закон, трябва да станат промени в няколко закона. Основните закони, които регулират тази дейност, един е основният закон за кредитните институции. За тази причина ние сме направили предложения за промени в закона за кредитните институции, които касаят и правомощията на БНБ, и изискванията към регулаторната роля на БНБ като такава, и изискванията към банките, и към управлението им, към общите им условия. Тоест, това са неща, които касаят прозрачността. Само една скоба. Тъй като в нашето предложение има едната отделна точка за регулаторна промени от БНБ. Не, имаше не банка. Не за което вече как виждате вие това нещо? Промяна, защото БНБ и сега има редица правомощи, които не изпълняват. Вашите депутати съвсем спокойно могат да попитат. От 2010 година колко пъти БНБ е установила нарушение на закона на отделни банки и има ли една поне такава мярка, която да е предприела? Точно за това и в това, което ви представя, там едното не изключва другото. Значи ние точно за това по сега действащото законодателство сме предложили мерки, които да от една страна да дадат повече възможности на БНБ, второ, от друга страна да им вменят по-голяма роля в упражняването. Ние не бяхме получили това вашето предложение, при това примерно не сме го включили. Аз казвам, че това е първият проект. В този същия закон за кредитните институции регулираме, се опитваме да регулираме и изискванията, за това казах, към начина на работа на банките. Тоест, тук има вкарвани изисквания и към общите им условия, и към одобряване на общите условия на банките от БН банка, т.е. не могат да се правят промени в общите условия без да. Значи, вижте, мен друго ме притеснява. Може ли само да не скачаме от тема на тема, защото малко така започваме да... Така, затова има предложени промени в закона за кредитните институции. Тук има и промени, касаещи договорите с клиенти, най-общо, които касаят всички клиенти на банки, а не само клиентите по потребителски кредит или не само клиентите по малък. Така, това е първият най-общия закон. Разбрах ви, просто въпросът ми беше в малко по-различна посока. Оставам с впечатление от първите ви думи, че имате готов проект за... Като тест имам предвид. Аз това съм ви изпратил. Изпратил съм го в 3 различни варианти, т.е. в 3 типа. Значи, има целият закон с корекции. Това е така наречения... Това е за кредитните институции. И за потребителския кредит. Цял текст за всички промени, къде какво предлагате. Да. Не видяхте какво. Ако имате разпечатано, дайте да го... Отделно. Ето, значи, закон за изменение и допълнение, закон за кредитните институции. Има го изцяло. Пак не се разбираме. Не, аз много добре ви разбирам. Въпросът е, че ние нямаме един обединен текст, в който да се казва в закона за кредитни институции променяме това, в закона за потребителския това. Не, дал съм го във всеки по-отделно. Дал съм ви отделно какво променяме в закона за кредитни институции, какво променяме в закона за потребителския кредит, какво предлагаме да се промени в Гражданско-процесуалния кодекс. Това са трите основни, които касаят и които регулират основни. Да, и преди да получите нашите. Да. Тъй като тези промени, които ще се... Да, би било добре да се представя. Да, защото ние не знаем. Да, ще ви помоля, тъй като не се познавате всички, всеки, който взема думата, да се представя. Правилно е за това, тъй като промените няма как да се случат с един нов закон, който да промени другите. Това е абсолютно ясно. Законите трябва да бъде променен. Мисълта ми беше за днешната цел, за днешната работна среща. По всеки един от тези закони, по тази проблематика, ако има и други закони, които вие смятате, че трябва да бъдат направени промени в тях,
Така, значи аз четох много внимателно мотивите. Извинявам се. Васил Кендов се казвам, отскоро съм и управител на Асоциацията на потребители на банкови услуги. Така, сега, прочетох внимателно мотивите, защото не можа да намеря това, което колежката казва, цялостна рамка, да се каже целта на това е това и отчасти това нещо се изпълнява от мотивите по проекта за закон за изменение и допълнение. Така. От материалите, които сте изпратили, аз лично виждам основната загриженост и акцент на промените в закона за кредитните институции. Обаче ме притесняват две изречения, които са второто и третото в това, което сте написали. Така, в България принципно се въведоха банкови регулации, които транспонират европейското законодателство в областта. Независимо от това, практиката по неговото прилагане и поведение на регулатора, Българска народна банка, предоставиха масово прилагане на порочни практики. Срещу тях с годините БНБ или не реагира, като изтъква мотиви за право на саморегулиране, на самостоятелна вътрешна политика и на независимост при вземането на управленски решения, така. Нали, тук някъде беше написано, че са и нещо като клон на Асоциацията на банките. Така, значи, да, аз така го подразбрах. Това е наша формулировка. Да, така. Добре. Сега, каквито закони да гласуваме? Ако нямаме инструмента и институцията, която да ги наложи, от тук нататък само си приказваме. Ако БНБ в момента не може да ги наложи и апликирала от тях, което сте написали, и това, което ми казахте преди малко, да се разшири някакси полезрението на БНБ и да се дадат повече правомощия, не знам, няма да го коментирам, сами са си те как звучи. Значи, това може да не е достатъчно решение, но все пак това е част от решението. Не може да има частично решение. Добре, значи ние не сме се затворили в това нещо. Да, малко временно, нали? Никой не е казал, че ние сме стигнали до тук, затова сме ви поканили. Значи, за мен лично първо трябва да се подходи с въпроса за институциите. Ако нямаме и ако нямаме ефективен начин тези институции да наложат някакво решение, може да се решаваме каквото искаме. Парламентът също. От тази гледна точка, ако БНБ не се, как да кажа, с годините е апликирала от някакви задължения или е налагала порочни практики, но съвсем нормално е да са... Допуснала ги, не ги е налагала, допуснала. Добре. Да. Да. Може ли да ги обвиняваме? Не може. Липсата на действие също е решение. Така. Значи, от тази гледна точка, ако не започнем разговор от там, какви ще бъдат институциите, как ще бъдат те организирани, защото, забележете, искам да го кажа, ако БНБ, системата, по която тя работи, говоря като система на работа, не само като институция, ако това нещо с годините се е доказало, че не може да изпълнява тази роля, нормално е първо него да ремонтираме, за да ни е здрава основата и после да тръгнем нагоре. После да обсъдим омбудсман, после да обсъдим и тогава вече в закона каквото и да напишем, като можем да го приложим, няма проблем. В момента и да го пишем, и да го мислим, то не се прилага. Всичките го знаем това нещо. Още повече, че в интерес на истината, специално като става дума за БНБ, за пореден път ще спомена, че още 2002 година, когато за първи път тук с колегата се опитахме да съдим банка и се стигна до там, че се наложи да съдим и БНБ за предоставяне на информация. Вярно, тогава законовата база беше по-различна и общо взето нямаше на какво да стъпим и затова съдебните решения бяха в една определена посока, която не беше много добра и успешна, но още тогава лъснаха редица неща, които макар че в закона ги има, вписани са, въпреки това не просто не се изпълняват и не се допускат като практика от БНБ, но напротив, точно с тези действия се въведе порочна практика на БНБ. Така че това го казвам само в подкрепа на пледоарията, да я наречем, на господин Кендов, във връзка с това, че ако няма действително качествен регулатор, който да налага законовите норми, изпълнението на законовите норми, всичко останало е просто... Натрупванията от 2002 година, сега са достатъчно. Зачитам ви закона. Член 59 от закона, който искате да ремонтираме, който до момента е доста така
Алинея 2. Условията по влоговете и кредитите се формулират ясно и по разбираем за клиентите начин. Ако нещо бъркам, нека юристите тук в тази зала да кажат как печелят делата. Основният принцип в печеленето на делото е, че не може клиента сам да определи условията и да може да се сметне условията, които банките са му казали. Значи, това е записано в закона и аз не знам от коя година това. В крайна сметка не знам този член. Не, точно този член, когато двете има следващия член. 03. Така че, пак ви казвам, има го, записано е, всичко го разбрахте, кога ме предвид. Обаче, като отидем в съда на последното дело, питахме вещото лице. Може ли клиентът сам да си сметне лихвата или си я определи? Абсурд. Ето го, член 59, алинея 2. И то не само поради непредоставянето на информацията с включване на договора и факт на действието. Всички сме наясно за какво става въпрос. Това ли е метода? Въпросът е това ли е метода да обсъждаме този закон или има някаква друга форма, това, което аз за себе си не мога от другаде ли трябва да се тръгне или от тук? За мен лично трябва да се тръгне от другаде. За мен лично, ако се направи финансов омбудсман и се дискутира финансов омбудсман и неговото приложение, за мен лично ще бъде доста по-голям ефекта от дискутирането на закона. Ние си го имаме, той не се прилага. Извинявам се, тук не се смятате, че законът е достатъчно добър и че всички причини произлизат от това, че БНБ не се изпълнява. Не сме казали такова. Ще говоря за ефективност. Понеже колегите помолиха, а забравих да се представя. Това е господин Атанасов, председател на Български финансов форум. Аз съм Валентина Иванова, заместник председател на Български финансов форум. Господин Кендо вече разбрахте, асоциация на клиенти на потребители на банкови услуги. Десислав Данов, Български финансов форум. Господин Любов в банката. И Богомил Николов, активни потребители тук дясно. Значи, господин сам ще представя, че го признава. Георги Найденов, технически ренесанс. Значи, Милен Михайлов съм аз, председател съм на Център човешки права, до мен е адвокат Филипова, която е нашия специалист по европейско право и тук съм от движение на днес, банков експерт. Валина Несторова, координатор съм от гражданско движение днес. Използваме също услугите на адвокат Филипова като експерт в движението по европейско право. Значи, според мен, едното не изключва другото. Тоест, това, че ние предлагаме някакви промени в закона, сега действащия закон, които касаят както дейността, така и сметка на дейността и на БНБ, и на банките, по никакъв начин не изключва създаването на друга институция. Дали тя ще бъде финансов омбудсман? Дали това ще бъде, както има такова предложение, специализирано звено в Комисията за защита на потребителите? И освен това, значи, как ще се нарича не е толкова важно според мен, по-важно според мен е какви ще бъдат правомощията, каква ще бъде задължителността на решенията на този орган и как той ще може да санкционира и да изисква спазването на неговите решения. Дали ще го пръстим омбудсман, дали ще е директор, дирекция? Сега, нека само няколко думи по памет доклада на Световната банка от 2010, защото горе-долу това, което споменах за БНБ, може да се каже и за Комисията за защита на потребителите. Ние сме използвали различни метафори за тях. Няма да навлизаме в тези детайли. Мнението на макар и така много внимателно изказано от страна на Световната банка е за посочване на редица съзнателно допускани слабости, както от БНБ, така и от Комисията за защита на потребителите. И това нещо продължава с години. Тяхното, естествено, казва, че това може да бъде и в рамките на БНБ, такъв омбудсман. Може да бъде и в рамките на Комисията за защита на потребителите, но предвид така сериозните слабости многогодишни, допускани от тези две институции, считат за най-адекватно създаването на отделна институция. От тук нататък вече различни са
формулировката, как ще бъде наречено най-малкото значение. Значение е това какви права ще има и как ще бъде структурирана. И пред кого ще бъде отговорна? Пред кого ще бъде отговорна. По какъв начин банките да бъдат заинтересовани да станат членове на тази институция, защото всяка една от банките, която стане член на институцията, тук вече става въпрос и за издръжката на институцията, защото веднага ще се намерят хора, които да кажат, че още една институция, значи още някакви чиновници, които трябва бюджета да издържа. Всяка една банка, която стане член на тази институция, може да сложи в логото си членството и това ще бъде достатъчно добра гаранция за потребителите, че тази банка спазва добри практики или добър стандарт и тя може да изгуби това си членство, ако не изпълнява решенията на омбудсмана, защото казахме, могат да бъдат задължителни, могат да бъдат незадължителни, но когато са незадължителни, трябва да има по същия начин ефективен някакъв инструментариум, с който банките да бъдат внимателно стимулирани да изпълняват тези решения. Може да бъде стимулирани с морков и стояга. Само да добавя това, че в България регулаторни органи в нормален вид няма. Това би трябвало да всички сте достатъчно големи да го знаят. Нито КФН работи качествено, нито БНБ работи качествено. Това, че някакви наистина има записани текстове, просто не се изпълняват задължения. И единственият вариант да се избегне подобно нещо, ако се създаде орган, който е в рамките на Комисия за защита на потребителите, дали в рамките на БНБ, той със сигурност рано или късно ще изпадне в поръчната система на регулаторен арест. Това е. Но той не е застрахован дори за самостоятелно. Самостоятелен по някакъв начин ще по-близо да БНБ е самостоятелен орган и хората ми са доволни. Аз ще ви кажа въпроса, защото никой не е попитал да извика на отчет в Народното събрание управителя на БНБ, за какво прави през тези години. Ами, много проста причина ще ви кажа. Не, причината е много проста, това не може да се случи. Защото Българска народна банка е институция, която не подлежи на отчет в Народното събрание. Именно. Така. Защо? Тя е най-независимата институция за държавата. Тя е с отделен бюджет, с отделно управление, така. Тя не подлежи на абсолютно. И слава Богу, че не може. Значи, искам да ви кажа, за ваша информация. Той трябва да слава Богу, че така. Защо да е слава Богу? Може да Народното има. събрание да избира управляващите БНБ и същите тия, които избрава да не се отчитат. Именно. Значи излиза, че няма абсолютно никакъв отчетност, никакъв контрол. Просто Бог, как беше, Бог високо, цар далеко, на практика за какво говорим? Може и да е добро това. Аз бих се включил с един такъв коментар. В края на краищата не може да се отрече заслугата на БНБ за стабилността на финансовата система. Това, че в момента има определени пропуски, които касаят отделни граждани по отношение на това, че не могат да си формират. Не, вижте, тук това е толкова Значи, нека само искам да кажа един аргумент. Сега, да, доклада на Световна банка и така, не може да се отрече ролята на БНБ за стабилността на финансовата система. Това не може да се отрече. Нали, съжалявам, че тук няма и друг, който го защити. Основните атаки, които чувам, са именно проблемите с потребителските кредити, формирането на лихвите и така. Не, не става дума за това. Аз ще ви дам само един пример на това, което чух до момента. Когато се въведе годишния процент за разходите, че трябва да бъде определен много точно и прозрачно, нямате представа банките как започнаха да се контролират едни и други, дали се изчислява правилно, дали се комуникира коректно към трети лица. Да, обаче от гледна точка на банкерите, от гледна точка на обикновените хора. Че от това както влезе в закона, банките сами започнаха да се контролират една друга. Не, това изобщо не е. Значи цялата ви позиция, извинявайте. Значи
Фонд банк инвестиции дори всяка година провежда конкурс за най-добрите банкови продукти. И трябва да кажа, че да съберат банкерите да си защитават продуктите, почват и други да казват, но това е така, тук ли си го сметнал правилно, не си го сметнал правилно. И това включително се комуникира на ниво банкови клонове, когато се предлагат услугите. Знаете ли сега как ще ви изложа контраргумент? Аз ще ви слушам много внимателно, когато Аз ще ви слушам много внимателно. Това, което искам да кажа, че разбира се, със сигурност едно от първите неща, които трябва да се направи, аз съм също за потребителите да могат да си числят самостоятелно лихвата. Категорично съм за. И това е със сигурност нещо, което трябва да влезе и да е ясно. И оттам да повярвайте ми, и дори банките ще се контролират взаимно в голяма степен, може ли да се изчислява, не може ли да се изчислява, защото това е част от тяхната маркетингова политика, как да печелят клиенти, как да ги крадат от други банки, при които това не е прозрачно. Аз не съм банкер, но понеже се занимаваме независимо с рейтинга на банките и оценката на техните финансови продукти, го казвам реално практиката какво ние сме установили. Нека сега аз реално практиката аз ще кажа някакви неща. Имаме едно предложение. Започнахме с да не скачаме в тема, защото така ще се получи една говорилна и накрая няма да сме направили нищо. Сега започнахме, аз също исках да започнем с лихвите, но започнахме с институцията, която да упражнява надзор, контрол. Нека да приключим с тази тема. Има две възможности. Едната възможност, и след която вече съществува ця Българска народна банка, която в тази си роля въпросът е доколко можем да подобрим нейната дейност. Без контрол, без реално казан контрол, защото такъв просто няма законодателно възможност как да го упражнявам. Има закон за БНБ, ако имате предложения. Точно това ми беше... Аз казвам, отворен си, приемаме сега мога да ви дам пример. Съгласно този закон за БНБ, всички търговски банки в 7-дневен срок си представят вътрешните правила. И това не ние установихме, че 8 години, съвсем спокойно мога да ги кажа тук, големи банки, ОББ и ДСК, не бяха представили вътрешните си правила в БНБ. И това е към 2002 година. Точно това беше предмет на делото срещу БНБ. През целият този период БНБ беше правила проверки на тези банки и беше издавала документи с невярно съдържание за тези проверки, без да познават изобщо вътрешните правила, по които те работят. А помислете си колко пъти те са променени в целия този 8 годишен срок и ако трябва да се води дело, как да се изиска, кой можеше да докаже към дадена дата, кои вътрешни правила точно са били в сила? Не само това. Кой търси отговорност от съответните избрани от Народното събрание? Искам да ви кажа, и това са две различни неща. Как ще не си ще ви кажа. Значи, когато БНБ първо, това задължение за едноседмичен срок е в сила, когато банката си приеме някакви правила по надлежния ред, тя трябва да ги изпрати за информация на БНБ по едноседмичен срок. БНБ това е от една страна. Значи може да не са ги изпратили, вероятно за това говорим. От друга страна обаче аз не мога да си представя БНБ как е правила надзорна проверка, без да види предполагането за действащите. А и как ще е издала лиценз? Защото БНБ като идват на проверка там на групата, първата работа, която става, когато идват от всички банки, това е практика и просто няма как да е другояче. Те изпращат една седмица преди това един списък с всички документи, които трябва да бъдат подготвени предварително и да бъдат дадени на екипа, който идва да прави проверка. И в тях задължително фигурират всички действащи към момента правила. Значи искам да ви кажа, аз не ги защитавам. Не, навсякъде е така, съм работила в различни банки в тия 15 години и винаги е било така. Значи, те може да не са си представили някакви правила по чисто официален път, но във всички случаи, когато БНБ е ходила на проверка, те са си представили действащите правила на БНБ. И тук стигаме пак до въпроса за контрола върху дейността на БНБ, защото в конкретния случай само като факт искам да го спомена. В конкретния... Да, значи, понеже признавам, че тази идея е специално за този надзорен орган специализиран, не сме обсъждали, но преди това, което чух до момента, виждам, че всъщност мисленето ви в
в двете ситуации, дали ще е орган към БНБ, някаква комисия, дали ще е към комисия за защита на потребителите, вие го мислите в плоскостта на държавен орган. Всички виждаме как държавните органи, може би заради служителите, които работят там, може би заради ниските заплати, заради служебни правоотношения, реално не вършат работа. И в момента признавам, че ми хрумна, слушайки, но съм чувал за подобни практики в други държави. Какво мислите всъщност този орган да представлява един обществен съвет, чието тръгнало членове, вече негови правомощия ще бъдат регламентирани в закон и така нататък, но неговите членове да бъдат избирани дори и пряко от хората. Така, ако не сме доволни от начина, по който този обществен съвет контролира и се изпълнява ролята, след 4 години ще си изберем други. Защото иначе, аз само го казвам в момента, понеже правя една асоциация с начина, по който в щатите си избират прокурори. Защото, като не са доволни как този прокурор бори престъпността, на следващите избори няма да е той, ще не е. Веднага мога да... Само го казах като идея, без да мисля. Да, Георги Найденов, така, да се обърна към всички. Много моля, един по един да говорим, понеже говорим за банки, не бива да се прекъсваме, да говорим един-двама срещу един човек. Просто става една каша. Главите ни ще бъдат тежки след срещата, нали? За което ви благодаря на всички. Така, отделно да предоставя информация, че директива 2287 ЕО ние сме я нарушили. Тя е за допълнителен надзор над кредитните институции, за застрахователно предприятие, инвестиционните посредници, която е влезла в сила на 3 май 2005 година. Е задължителна за нас. Имаме регистрирано нарушение 2012-0013 на Европейска комисия на 31.03.2013. Ще го видите на сайта на Европейската комисия за нарушение. И ние сме декларирали, че нарушението е премахнато. И т.е. там има описано в директивата, значи мерки за управление на риска, член 9, компетентни органи, член 10, сътрудничество на компетентните органи, член 12, допълнително правомощие на компетентните органи. Така че ние сме го декларирали официално пред Европейската комисия и следва да го спазваме. Това, което някой нямал да иска, не работил ефективно, ние тогава ще се смени в максимално кратък срок. Така че господин Тодоров като домакин, нека да искаме през него думата. Добре. Благодаря. Думата за по въпроса. Значи за тази конгломерацията мисля, че почти няма финансова институция в България, която да влиза в обхвата на този закон. Тъй като минималният праг мисля, че беше нещо на 500 милиона агрегирани активи, да. Така че няма как да... Почти нито една от финансовите институции в България не влизат. Не говоря за тези, които имат чуждестранни майки. Така не, че чуждестранните майки там ги надзирават на консолидирана база. Така че този закон на практика е мъртвороден за България. Мисля, че няма въобще никакъв смисъл за Мартина. А че със сигурност има нарушения, но те са формални, смисъл, те не са съществуват. Нека само да се опитам да обобщя. Значи, ние не изключваме по никакъв начин създаването на външен кредитен независим орган. Но за тази цел също не изключваме подобрение в работата на БНБ. Ние сме направили нашето предложение, какво мислим, че може да се промени. Молбата ни е, като ги прочетете и като се познаете с тях, да кажете тук това сме съгласни, с това не сме съгласни, това смятаме, че може да изглежда по по-друг начин. Това да е едното нещо, което сме изготвили. И второто нещо да е, нека да дадете и вие вашите предложения за създаването на този орган, дали ще е някаква форма на обществен съвет, дали ще е финансов омбудсман, този финансов омбудсман, дали ще е към омбудсмана на република, дали ще е самостоятелен орган, дали ще е към комисия, дали ще е към БНБ. Дайте ни вашите виждания. Нека след това, на база на това, и не само да са в формата на виждане, ами ако някой се ангажира с това, ако може да са и във форма даже на някакъв нормативен акт. Ами тогава може да разпределим малко така работата, пак да се върнем на основата. Защото нека стане ясно, външен регулатор извън БНБ и омбудсман, ние може примерно да мислим и в тази посока, да бъдат в една институция или две отделни, но
Все пак да откриваме топлата вода. Англичаните го направиха. Хората, да, те са го открили вече и... Много места. В Гърция има омбудсман. Има омбудсман на всяка банка, например, в Гърция. Тоест всяка държава си е избрала за състояние след останалите страни от Европейския съюз се въвежда тази институция. Но и те са пред нас, признаваме го. Но нека да гледаме по-добрите образци. Можем да направим такова нещо, но в смисъл нека да има някакво разпределение. Ако примерно, аз не знам, колегите малко по-пасивни са отдясно. Не знам какво точно мислят, какви теми са работили. Регулатор и финансов омбудсман, както и за темата за фалита на частни лица, за тия три теми, ние имаме специалисти, които за това нещо са работили и можем да направим и да дадем нашите предложения. Още повече искам само да обърна внимание, че според мен и според нашето виждане финансовия омбудсман, така както е поне в публичното пространство, той е повече институция, която решава спорове между кредитните институции и потребителите. Тоест това не е орган, който ще упражнява надзор върху дейността на кредитните институции, ако ще създаваме и орган, който ще създава отделно ще упражнява някакъв надзор върху кредитните институции. Това вече е съвсем, т.е. идваме до трети. Точно. Така са структурирани нашите 7 предложения за мерки. Там изрично 2 от точките, които сме формулирали, са именно отделни органи, точно във връзка с този начин на разсъждение. БНБ трябва да мислим просто само за ефективен контрол върху тяхната дейност, защото те са абсолютно различни. Голяма част от дейността е точно надзор. Да, само че не се изпълнява тая голяма част от тях. Вижте, чисто формално БНБ е избрала къде да бъде в момента. Тя остава там, апликирала от тези си задължения. Тя защитава банките. Не само. Тя се грижи за... Не е така, не дейте, защото аз... Грубо казвам. Много грубо казвам. Значи, би трябвало да се грижи за стабилността на финансовата система. Само че ви се струва, че някакси персоните, които управляват в момента БНБ, вие ги идентифицирате с институцията. Значи, според мен, когато става въпрос за законодателна политика, тя трябва да бъде насочена към институцията сама по себе си. Това, че в момента от известно време БНБ се управлява от хора, които са абдикирали от задълженията си и така нататък, не би следвало да принизява на самия... Принципно сте съгласни, само че за да се получи тази идентификация в общественото съзнание, това е продукт на действията на конкретните лица, които на практика са довели точно до едно такова. Законодателството трябва да регулира отношенията на... Съгласих се, това абсолютно сте прави. Принципно сте прави. Вижте, аз не предлагам така, ако искате да се съсредоточим върху проблемите между банките и потребителите. Другото е за друго. Вижте, чакай малко десно. Значи, извинявайте. Съгласен съм. Ще се концентрираме, ще дойде той. Така, ще се концентрираме върху тях, но не подценявайте това нещо. Искам да стане ясно. Имаме една система, икономическа система. Работили сте в банка, знаете какво значи икономическа система. Окей, тя функционира. Автомобил. Ако му щупим носача, той ще продължи известно време да върви, но само известно. Така. Когато имаме система в БНБ, тя функционира. Обаче тази система допуска израждания, както го е допуснала в момента. Ако цялостната система на функциониране може да се назначи човек, който персонално казваме, няма да го идентифицираме, той да подмени всички останали, които също няма да ги идентифицираме, те да променят начина на работа и така нататък. Тоест на вас цялата ви система рано или късно ще спре да работи или ще даде много големи отклонения, които няма да са допустими. Въпросът е, този момент дошъл ли? За мен е дошъл. И след като или трябва да има основен ремонт
в цялата тая работа или трябва да направим нещо ново. Обаче колата като ви се счупи, вие искате нова, искате да ремонтирате тая. Ще ми кажете да се отговорим обаче на следния въпрос. Персоналните проблеми, които имаме в БНБ, които са довели до този момент, който е момент на такава колизия, защото ако БНБ си беше на мястото, много нещата нямаше да ги има и няма спор за това, се дължи на това, че законът е слаб. Или на някакви други причини. Ако искате да говорим за БНБ, нека си изясним първо причините, защото като си изясним причините, ще можем по-ефективно да решим към какво да се насочим, така че да го коригираме. Кое ни пречи? Законодателството ли ни пречи? Персонален ли е проблема? Какъв е проблем? Отговорете ми на един въпрос и тогава ще мога да формулирам. Колата върви така, а не така. Системен е проблем. Не можем да караме да видим. Системен е, значи това, като ми кажете някой, че проблема е системен и нали просто за това. Добре, вие ми кажете веднага как ще дам пример с въпросното дело, в което БНБ не само, че не си беше изпълнила задължението да проследи промените в общите условия на въпросните търговски банки, но отказа категорично да предостави въобще каквато и да била информация във връзка с това. Това действие субективно от някой конкретен чиновник в БНБ ли е било предизвикано или просто е било въпрос на политика на БНБ? Вследствие на това може да се дефинира защо БНБ не изпълнява разписанията на закона. От субективни подбуди на личности, които са вътре, или просто това е нещо друго, някакъв системен дефект. Отговорете ми на този въпрос и ще ви кажа проблема. Вие сте се сблъскали с този проблем, предполагам, че вие имате някакъв отговор. Ако имате отговор, т.е. имате някаква дефиниция. Значи за мен въпросът опира до липса на контрол. Защото безспорно, при положение, че има законови текстове, които не се изпълняват, значи това е въпрос на чисто субективна преценка, субективно формирана политика на един държавен орган и оттам идва дефекта. Който многократно е защитавал, включително и в Народното събрание, в комисията. Големите проблем по делото е бил в това, че съда, който е призван да спада... Не намесвам съда. Когато дойде вече време за пред съда, в съда, тогава бяха принудени от искането на съда. Така, и тогава вече даваха отговор. Но преди това те отказват по каквато и да било комуникация с когото и да е било, освен с банките. И не защитават ничий друг проблем и интерес, или както ще го наречете, освен на банките. Тоест една цяла част от сферата на дейността на БНБ де-факто мълчаливо се дерогира, въпреки че е разписана в закона като нейно задължение. Доколкото разбирам, вие имате вече идентифициран проблема, имате го доколкото разбираме по някакъв начин формулиран. Доколкото разбирам, имате и формално решение, т.е. засилване на контрола. Значи аз за това казвам, има закон за БНБ, дайте предложения в този закон за БНБ, какви предложения, какви промени трябва да бъдат направени, които да допринесат според вас, определените мотиви. Ние отидохме, не само да приключим за институциите, защото колегите почнаха институциите, за съжаление един час се занимаваме само с БНБ и институциите. Дайте предложение, ето да почнем от системата, дайте предложение. Какво трябва да се промени според за вас в закона за БНБ? Така че БНБ да бъде принудена, грубо ще го кажа, да стане ефективен регулаторен орган. Значи, и по този начин затваряме темата с БНБ. Сега идваме на темата друг орган. Ако БНБ стане ефективен регулаторен орган, тогава би трябвало да отпадне необходимостта от създаване на външен друг регулаторен орган, който да се занимава с банки. Обичайните да се скъсат думите. Защото с глупаци си направили омбудсман. Омбудсмана е различно нещо. Говорим за втори регулаторен орган. Ако имаме ефективно действащ регулаторен орган, втори такъв не трябва. Ако не успеем да го постигнем по никакъв начин, тогава вече трябва да мислим по пътя създаване на друг регулаторен орган. Така че аз мисля с регулацията да приключим. Тук идваме втората тема, вече омбудсмана, който не е регулатор,
а който е посредник, арбитър между банките и потребителите. Сега, тук вече, тъй като аз казах, ние нямаме в нашите материали нищо, доколкото разбирам, доста други хора работят по темата, включително и вие. Така че аз ще приветствам или тук да се чуят вижданията за омбудсмана, или нека да кажем така, всеки, който има някаква готовност да предостави какъвто и да е материал в Сородин. Ние ще запознаем всички, за да може все пак да започне да се работи в областта. Аз разбирам тук, че омбудсмана трябва да му определим функция, права и начин на прилагане на решенията. И контрол върху омбудсмана, т.е. протокол обществен съвет, ще го контролира обществото и така нататък. Тоест, нека да видим различните варианти. Аз мога да ви предложа готов проект, който на практика ние сме го регистрирали още 2004 година в финансов омбудсман. Нали, като колективен орган към нашата организация. Би могъл нали, документацията, която регулира това правилник за дейност, мога да го представя в готов вид, така че да може върху него да се Страхотно. Значи ето имаме и по този вариант, и по този проблем някакъв много сериозно развитие. Да минем от тук нататък вече върху конкретните промени. Почвам с лихвите, защото има вашите 7 мерки. И при нас лихвите, но аз ще кажа не само лихвите, защото ние проблема с лихвите сме го разширили малко. Това е изобщо промяна в условията по договорите едностранно. Защото банките в момента имат право да променят не само размера на лихвата едностранно. Те си променят и таксите, те променят включително и общите си условия, те променят и специфични условия и общо взето лихвата е вярно най-остро поставения, най-наболелия въпрос. А преди да започнем от по-малкото от лихвения процент. Това, което виждам и ние, и вие, общо взето предлагаме лихвата да е на база на някакъв индекс, който е независим от управителните дела на банките, на общо да го кажа. Тоест той не се определя. Много е общо обаче така го формулираме. Значи ние както сме го формулирали, сме формулирали общоприет пазарен индекс, който нашата идея или кошница от така. Ние, значи, нека само да внеса една яснота, защото виждам, че има малко, как да кажа, различни тълкования. Ние не искаме и не се стремим към това да вменим на всички банки да използват само един индекс и това да е заложено в закон. Тоест да им кажем, от утре ще ползвате само Euribor. Не. Значи ние искаме да дадем възможност на банката и клиента да се изберат от различни индекси. Сега, нормално е, когато кредитът е в долари, казвам да се ползва доларов индекс. Не казвам LIBOR, но най-разпространение, най-известният LIBOR, но да се ползва доларов индекс. Ако съществува друг такъв, освен LIBOR. Когато кредитът е в евро, нормално е да се ползва евров индекс като най-разпространение, най-меродавния, въпреки последните събития, си е Euribor. Нормално е, когато кредитът е в лева, да се търси някакъв левов индекс, доколкото такъв няма. Доколкото ние вече 17 години има някакво... Да, но общо взето трябва да се види кой от тези е такъв най-малко подвластен на действията на банките, като такива или поне на отделни банки. Тъй като доколкото разбирам поне по признанията на банкери, София само те си го определят едва ли. Той не е масово определение в договорите, обаче най-масово използване. Нещо конструктивно. В член 58, правилата, както сте записали, нали, зачитам вие, не е втора, не е първа, точно от кредитните институции или от потребителския кредит? Закон за кредитните институции. Така, член 58, първа, точка 2 сте записали лихвения процент, определен за периода на договора или съставен от два елемента. Индекс. Не сте записали пазарен индекс. Индекс и фиксирана надбавка. И оттам нататък няма никъде
Текстове на промените допълнително ще се прецизират. Не, то това е вече на по-късен етап, как точно ще е формулиран законовия текст. Добре. Тук, аз доколкото разбирам, сега принципно търсим, нали... Да, добре, това е една съвсем уместна забележка, техническа грешка. Разбирам, като тръгнем обаче да коментираме въпроса за лихвите, според мен би трябвало да тръгнем от изначалното нещо, а то е дефиницията за пазарен референтен лихвен процент, която е в Закона за потребителския кредит. Значи, оттам вече може да се стигне до тълкуване като какъв, кой от въпросните индекси следва да се ползва. Защото ако не се коригира дефиницията, това означава да се даде възможност отново да се предоставят нещата такива, каквито са сега, защото в определенето на базов лихвен процент участва масова практика във всички банки, че е включен не само въпросния пазарен индекс, ами индекси на различни други компоненти, които нямат нищо общо с референтен пазарен лихвен процент. Например, очакваната възвръщаемост. Рискови или примерно резервите, които се налага банката да отделя съобразно законодателството. Значи всичките тези неща, за да бъде избегнато включването им. Защо трябва да разбираш? Значи нека банката да има възможност да включва функции, който лихвите станат невъзможни. Не, говорим за пазарен индекс, лихвен индекс. Не говорим за компоненти, които са част от нейните задължения към банк, БНБ. Мисълта ми знаят да трябва да бъдат измерими компоненти, да са обективно фиксирани. Те са измерими, примерно тези компоненти са обективно формирани, но нито са достъпни до хората, нито по някакъв начин могат реално да бъдат... Не е въпросът да хората да са им достъпни. Въпросът е, когато виждаш крайния резултат, някаква лихва, банката, ако иска да се ставя да прави харакири с висока лихва, да се направи. Това не е проблем. Но компонентите на тази лихва трябва да бъдат обективно вързани. Не, за друго нещо говориме. Значи компонентите в базовия лихвен процент не могат да ми бъдат някакви компоненти, които фактически описват собствения риск на банката. Те трябва да бъдат... Извинявайте, но явно не сте обърнали внимание. В Закона за потребителския кредит изрично сме записали референтен лихвен процент и лихвения процент, който кредитор използва като базово за начисляване на лихвения процент по кредита. Той представлява пазарен индекс. Нищо повече. Тоест ние с това изречение... Въпрос на тълкование, обаче как ще се възприятел? С това нещо, ако искате ще го прецизираме, но с това нещо и нашето виждане, ние изключваме всички други компоненти при определене на лихвения процент. Нашето виждане, нашите идеи в мотивите сме го записали и в Закона за кредитите, и в Закона за потребителския кредит, че лихвения процент, начисляван от банката, може да се състои само от две части. Променлива, която е пазарен индекс, нищо повече, и фиксирана, която се изключва. В момента на сключване на договора всички останали рискове, доходност, по преценка на банката. Приемаме, казваме към днешна дата, това условно казваме, банката за евро в кредит е Евробор плюс 6. Значи 6 е твърдата на 2. От тук нататък банката, днес обсъждахме, че е добре да прави една корекция в този текст, не може едностранно, не да го променя, а да увеличава надбавка. Едностранно, ако иска да я намали, дава ми и право. Говорите за линея 3, защото трябва точно там и въпрос. Не може да намали. Може да я намали, ако иска да облегчи. Да, ако иска за линея 3 ли говорите, защото аз имам там. За линея 3 ли говорите точно за тази промяна, защото аз имам там конкретно предложение, че може да се тълкува много
Много разширена. На член 58 пак. На член 58 алинея 3. Закон за кредитните институции. Ако не се съгласи в този срок, нали договор се прекратява и клиент трябва да бъде цялото своя Включително промяна на лихвен процент. Когато говорим за увеличение на фискална вноска. Тук имам предвид, че може би трябва да стане ясно само ако се променя методиката за определение на лихвения процент. В смисъл такъв, че да не стане така, че те са казали... Ако се повиши Euribor и автоматично искат говоря за самата дефиниция, защото тя е изходна за всички, за решение на тези проблеми. Не знам дали сте обърнали внимание в нашата... Това е дефиницията, няма друго. Не знам дали сте обърнали внимание на нашата формулировка за дефиниция на референтен лихвен процент, която е дадена в 7-дневни точки. Мисля, че е много ясно там направена тази дефиниция. Ако искате, ще изчета. Референтен лихвен процент е лихвения процент, използван като основа за изчисляване на приложимия лихвен процент, който проистича от общодостъпен източник, който може да бъде проверен от двете страни по договор за кредит и върху който нито една от страните не може да влияе. Всичко останало, всяка друга формулировка... Има го. Напълно в интернет, внесено в... Ако трябваше да го препратя... Тъй като някой от вас ми изпрати точно този материал, аз от него съм го разпечатал. Значи, ако трябваше да ви препратя този вариант, но за нас това е дефиницията, която трябва да бъде дадена. Защото всяко едно друго нещо, включително и така, както вие го предлагате, че лихвения процент по една сделка се състои от променлив и непроменлив компонент, то това е ясно. Става дума за определяне на този променлив компонент, какво трябва да съдържа. И там именно е мястото на приложение на тази дефиниция. Защото в противен случай ще се стигне пак до там да бъдат включвани компоненти, които нямат отношение към цената на договора, сключвана с трето лице, ами се включват компоненти, които прехвърлят чистия търговски риск на банката върху кредитополучателя. Върху този въпрос мисля, че нямаме никакъв. Въпросът, като не нямате, аз ще ви я препратя. Въпросът е как точно ще бъде приета дефиницията, защото вие сте юрист, ние сме финансисти, ще го гледат в Народно събрание в края на краищата също юристи, как ще изглежда последното прецизиран текст, така че да няма двусмисли. Именно, това е целта. Това е важно. Идеята е следната, да бъде използван индекс, върху който банките не могат да влияят пряко. Така е. Формулировката, дали ще е но все пак не какъвто и да е било индекс, пак казвам. Значи те се дават в момента индекси, които са примерно процента на резервите заделени от депозитна база, определени по закон. Ама аз знам, че не е индекс, но те го включват точно в индекс. Нека да бъде точно и Юрибор, и ОЛП, нали банките влияят върху него. Това е друга тема вече. Това е резултат на това, което се случва. Така е, само че определят субективно от управителните дела на банките. Определят се от функционирането на цялата банкова система на дадения пазар. Euribor се определя от функционирането на всички банки, които работят в еврозоната, които работят в евро. Либора се определят абсолютно и от най-големите банки, макар че върху тях влияят и по-малките банки върху техните отношения, от функционирането на пазара. Говорим за индекс, който не може да бъде определен от ръководството на Unicredit Bull Bank, примерно. От местния пазар, де факто. Само искам да кажа, че понеже банките очевидно твърдо се противопоставят на този вариант, защото той е малко по-тесен. За тях е по-ограничителен. Може би е хубаво да формулираме тук червената линия, за която не може да се отстъпва. Тя е първо да има каквато и да е възможност за субективизъм, т.е. компонент. Защото може и така да се обърне дефиницията, да каже какво не може. Там нататък формулирайте. Так може да е окей, нали? И второто нещо е лихвения
индекс или как да го наречем, референт да отразява само лихвени фактори. Защото когато казваме, че той трябва да е извън контрола на банката, то това може да вземем и температурата на въздуха в градуси, нали, и да реферираме от нея. Затова трябва да бъде ограничена възможността за маневриране и към обективните фактори до лихвените фактори, нищо повече. Защото има и най-различни други икономически фактори. Те могат да сложат, да кажем, политическия риск на страната да образува това. Могат да сложат CDS. Това се опитва много. Тези неща са част от риск асесмента, които би следвало да влизат в фиксирани. В фиксирани. Ние това да изключим. Тоест може да се обърне дефиницията и по обратен начин. Да каже какво не може, и там нататък нека те да дефинират. Има идея, например. Точно между другото, само да вметна в началото, което казах, че ние след срещата с асоциацията на банките им казахме, добре, като не сте съгласни с нашите предложения, дайте ваше предложение за методика и формула, но в нея да няма субективен фактор. Да видим какво ще ни Благодаря, господин Тодоров. Става на въпрос, че обикновено Европейската комисия регулира пазарите с горна граница. И точно така. Ще ви препоръчам, съжалявам, горна граница на лихвата. Така, примерно. И при пазарни отношения, ето, примерно, вие може да сте, парламента може да предоставя права на банките, но това е извън компетенцията му. Никой няма право да прехвърли права, които не притежава. И ви го пише в решение, това е по решение на отдел C453 за потребителски кредити. Националното законодателство може да се предвиди, че договор между потребител и продавач или доставчик на услуга, който съдържа неравноправна клауза, е недействително, ако това гарантира по-добра защита на потребителя. Потребителят е с високо ниво на защита в Европейския съюз. Той определя правата. Какво значи банката? Аз и едностранно изменение на договор. Това е уникум в едностранно изменение на договор. Няма такова животно. Европейското право е с приоритет. Сега много ми се иска да вметна и още едно нещо. Може ли някой от тук присъстващите, защото няма на кой друг да задам въпроса, да ми каже като как, кой и кога отмени член 10, мисля, че беше от ЗЗД, където лихвеният процент... Моля? Точно така. Максималният лихвен процент се определя на база ОЛП на БНБ. Кой кога го отмени и откъде изскочи вече тази възможност всеки да си слага някакви лихви, каквито му... Не. Точно така. Текста не е отменен, той е действащ. Когато даваше кредити с толкова високи лихви в 2000-та година, когато започна да дава такива и на физически лица, беше тогава българо-американския инвестиционен фонд. Кажете ми, дори само по силата на този текст, който не е отменен, той е действащ. Само по силата на този текст ни кажете, Аджиба, има ли една законна лихва в момента събирана от който щете? И от бизнес, и от физически лица? Има ОЛП плюс 10. Това е мораторна лихва. Нека да ви кажа. Тя е законова лихва, не е мораторна, тя си е ОЛП, това е максимум. ОЛП плюс 10 е максимум. Което Дянков отказа да приема предложението на Европа, когато се предложи миналата или по-миналата година да стане ОЛП плюс 8 пункта и той написа една докладна, че българите са ужасно тъпи и не могат да си сметнат разликите и това ще им създаде огромни проблеми въобще и на пазара, защото ние сме много тъпи и не можем да ги преизчислим и да ги сметнем и възоснова на това си остана плюс 10 пункта. Въпросът е интересен наистина. Противоречието между законодателството и договорите и евентуалните възможности за надвишаване на този, да кажем, на това ограничение, то е интересно да бъде разгледан като такъв, но как част да кажа? Не да се пак в някакъв контекст. Записах си го да
Значи, разбрах, ще влезем в юридически формулировки, всякакви невероятни. Обаче не трябва да се нарушава баланса между правната наука и икономическата ефективност. Тоест, ако имаме клиент, за този клиент и за банката, ние казваме, окей, ще дадем свобода на банката, да избира какъв си иска индекс. Ако иска Euribor, Libor, Sofibor, каквото иска така. Хубаво, основен лихвен процент там. Яснотата при клиента отива на кино, ако методологията е сложна. Значи, това са подходите. Единият е да се казва, окей, банката може сама да избира. Нали, казваме, окей, банките ще избира, ще бъде така, независимо от нея. Добре, както казахме, температурата на въздуха. Другото е, дали няма да бъде много по-целесъобразно, ако се каже ОЛП, плюс надбавка. Това е толкова лесничко, простичко, предвидимо. Няма да има 1 милион такива, как се казваха, тълкувания, няма да има 1 милион агенции, рейтингови, поддръжка на това, сметки и така. Простичко. Човека знае основен лихвен процент. И знае къде си го проведи, смята си го. Аз като финансист ви казвам, че ако в момента ми се налага, имаме така доста дела, се опитвам да разбера как тия банки смятат и как не смятат. Аз съм добър в тази работа. И аз не мога да го направя. Моля? Аз го смятам на ръка и проверявам машината. Разбирате ли докъде съм стигнал? Да се довърши мисълта. Ставаше на въпрос, че има... И не мога. Ставаше на въпрос, че има книжка издадена 2006 година в информационния център на Европейската комисия. Регулирането просто и ясно. Значи, Европейската комисия се стреми максимално кратко и европейските институции да направят правилата за регулации максимално кратки, прости и ясни, за да са достъпни за всички, за да има пазар. Не може един пазар всеки да се слага цени каквито иска. За какво Европейската централна банка на 2 май? Точно за това е пазар. На 2 май защо намалява лихвата по револвиращи кредити от 0,75 на 0,5. Нашите банки тръгват обратно. Ще влезем в един разговор на пазарната икономика, регулацията на пазарната икономика, намесата на държавната, над държавната институция Европейски съюз. Няма поне колкото знам в Европейския съюз някакво законодателство, което ограничава цената на ресурса. Да, Европейската централна банка задава някакви параметри и въз основа на своите механизми, които има, успява да регулира пазара, но това не е някакъв ограничителен режим. Но нека да се върнем на тази. Действително, ние между другото не спорим по темата. Единствената ми забележка към това да кажем ОЛАП само е първо, че действително при кредитите в други валути ще срещнем и според мен оправдана съпротива, доколко оправдана, че ОЛАП не може да е единствения, как да кажа, референтен индекс, защото, да кажем, банките се рефинансират, основно да кажем в долари, на база Libor. Така че не е на ОЛАП. Когато се получат разминавания между индекса в местна валута и индекса в чуждата валута, рискуваме да влезем в ситуация, в която да кажем, излагаме и банките на риск, което не е нашата цел. Нашето предложение не е да кажем в този законопроект, може би трябва да го прецизираме малко повече, но не е да кажем, всяка банка може да си избере какъвто индекс се дойде на ума. Когато сме казали общо приети еди какви си индекси, можем тази граница да затворим малко повече, така че да става ясно, примерно, че става въпрос за индекси от 1 до 6, те търпят някаква промяна, примерно те да са одобрени от БНБ, да са приети, ако стигнем до там, защото има индекси, които се появяват, индекси, които изчезват. Сега нека да не забравим всичко ценовани финанси, че индекси като Софибит и Софибор ги нямаше до преди няколко години. Индекс като Леония се появи още по-късно. Ние до съвсем доскоро имахме един единствен индекс, който беше ОЛАП. Ако стигнем до единно мнение, че примерно можем
Предложение. Аз съм отворен за това. Да кажем, че възможните индекси са Euribor, Libor, ОЛАП, примерно, и затворим с това. Истината е, че това също приети. Обаче, че не е редно в закон да се фиксират точно изброително, защото това поставя ни ограничителни рамки. Утре вече може да не са тези, нали, в световен мащаб приети. Законът си е закон. Не може ние всеки път да променяме текст от закона. БНБ ще да наложи индекс, ще се го наложи. Не, имам предвид, че ако трябва да бъде изброено това от чисто гледна точка на чисто практическото приложение, това трябва да стане в подзаконов нормативен акт във връзка за самия текст, но не в самия текст. Това е технически въпрос. Въпросът е, че ние стигаме до едно принципно общо становище, което мисля, че нямаме проблем в това, няма да разминаваме, че променливата част може да се състои само от такъв, как сме го говорили, такъв общоприет индекс, без никакви други възможности за добавка на какви би било, не свързани с... Точно в тази връзка пак ще подчертая дефиницията на референдум. Окей, изпратете ми го да гледам. Ние имаме друго притеснение. Нормата, както е формулирана от точка 2, за нас не е различно второто изречение. Никой от кредитополучател няма да се съгласи да му бъде вдигната лихва. И какво става след това? Банката може да се включи в договора или в общото условие, че това води до предсрочна изискуемост. Или се съгласяваш, или плащаш и връщаш целия кредит, което всъщност никой не може. Няма как да стане. При положение, че се забранил да променя едностранно лихвения процент, няма как да направим предсрочно изискуемо. Точно така. Значи няма такъв вариант, в който банката си идва и ви казва, искам да направя тази промяна по нашия договор. Вие казвате, не съм съгласен, да казвам на договор ви става изискуемо. Това нещо не е. Това нещо предложа нещо друго. Евентуално да се предвиди възможност автоматично да се коригира лихвения процент без изискване на изрично съгласие нито от страна на банките, нито от страна на клиентите, нали, само на базата на обективния критерий. В смисъл, Euribor, Libor, нали, те се променят автоматично, а ако трябва само да се до твърдата надбавка, тя вече да може с поземно писано съгласие. Този текст предвижда точно това. Ние казваме, лихвата, която се плащате, тя се състои от индекс, който той се променя свободно и фиксирана надбавка, която подлежи. Само фиксираната надбавка се променя. Значи начинът, по който ще е формулиран текста на един договор, вече е въпрос на договорка, не можем ние тук в момента да определяме, да. А ние не направим ли това? Не, ние даваме рамките. Извън което да ви кажа две неща само. Значи, първо, според мен проблема с всички тези лихви в момента е генериран от факта, че в повечето от договорите на клиентите фигурира вътрешно банков базов лихвен процент за някакъв си валут, който вътрешно банков лихвен процент ще го извинят колегите. Аз съм работила в много банки, знам за какво става дума. Някой си извадил пръста отвънка и решил, че трябва да е 9,5. Стои това нещо с години наред, никой не може да каже как е определено и така нататък. В един момент решават да го променят. И като го променят, и всичко останало по договорите на хората се променят. Така, при положение, че се направи тази корекция, която се предлага, да се въведе плаваща компонента, която да е общоприет такъв пазарен лихвен индекс, аз не виждам какъв проблем може да има. Друго има коментар на това предложение. Имах предвид това, че не може да се формулират конкретни текстове от даден договор, като примерно дали ще има изрична клауза, че автоматично настъпва промяната или трябва да бъде въпреки това съобщена и прията и от другата страна. Автоматично настъпва. Когато се измени. Така, нека сега да ви кажа. Аз говорех само за формулировката на текста. Нека аз да кажа нещо на жена. Стига с тези юридически неща, ще ви кажем как да ги направите, напишете ги както искате. Въпросът е, че... Напротив, ние ще казваме как да... Ето това е голям проблем. Ето това е проблем. За това става въпрос. Ние трябва да ви кажем, икономистите, какво трябва да стане. Вие го напишете както искате. Значи, чуйте сега в практиката.
Значи, не може ли един клиент, когато хубаво, казахме пазарен индекс, нормално е, сменя се, отива нагоре-надолу. Не може да му го сменяш всеки месец. Ако ще го приемем пазарен, което е добре, да му го сменяш веднъж на 3. Защо? Или веднъж, защото се обърква, стават много грешки. Значи, вижте, зависи как е формулиран лихвения. Ако става въпрос за 3-месечен Юрибор, ще се сменя веднъж на 3 месеца. Съгласен съм. Ако става веднъж въпрос на месечен, ще се сменя в края на всеки месец. Това се прави автоматично, официално е публикувано това лихвено ниво и няма никакъв проблем. Добре, изслушайте ме. Добре, съгласен съм, изслушайте ме малко. Говоря от чисто практична гледна точка, обясних ви. Нали, няма петрол тук, но има в Русия и ти си го вземи 20 литра. Не искате да тръгнете за Русия за 20 литра. Значи, говоря за целесъобразност. Имаме клиент. Клиента си стои и клиента си, повечето от тях не могат да смятат. Окей, техен проблем. Но целесъобразно ли е всеки месец да се сменя този индекс? Днеска внасям 100 лева, утре трябва да внеса 102, други ден 98 и 53. Значи, ако, и той да си го преизчисля. Ама струва само секунда ще. Само веднага да зарече СМС няма нужда от СМС. Нищо не пречи в тези изисквания всички да заложим, че всички банки трябва на сайта си да си качат лихвен калкулатор. И тогава, те може да го имате така и така. И тогава клиента само си въвежда, дори може да се направи в една последваща стъпка, като се напише ЕГН-то, да му излизат директно вноски и код, който има. А да не говорим за по-простите, че може да има като се въведе сумата, която му е по договор. Те ако са по-прости няма да влязат в интернет, да отидат на сайта. Редното е хората да бъдат уведомявани, защото никой не е длъжен да виси непрекъснато в интернет, да смята нещо си, вместо да си върши работата. Редното е за всяка една промяна контрагента да бъде уведомяван. Най-малкото. Ние не ограничаваме банките да заложат в договорите си, че всеки месец трябва да... Да, но когато има дадена само такава възможност, те се възползват само от нея и не изпълняват своето задължение да уведомяват клиентите си. Значи, живота на човека не се състои само в това да проверява какво е променила общината днес по еди кой си въпрос. Какво е променила банката. Никой няма... Само аз искам да кажа някои допълнителни аргументи, това, което каза господин Тодоров. Освен всичко, нали, което казва да се променя на някакъв по-дълъг период от време, то не винаги може да бъде в интерес на... Ами просто спрете да доказвате и може да се доизкажа. Може ли ти да мъкнеш за малко? Да, но трябваше да се доизкажа, но спрете да мъкнеш. Не ти взех тази думата, не ти взех тази думата, много те моля. Не, напротив, аз искам да кажа някакви по-радикални неща, да спреме да говорим за лудости. Така че... Ами не, да, ама циклиме се около едни същи неща. Така че искам да кажа, че аргументите, които излагате, че наистина, ако ще бъде плащана, тя трябва да бъде плащана, да се изчислява така, както си има калкулатор, нали, и всеки трябва да бъде достъпен, публичен за него да си сметне лихвата, аз съм абсолютно окей, защото ако кажем, да трябва да се променя на по-дълъг период, нали, това може да ощети клиента за зависимост дали Юробора или ОЛП се качва или пада. Нали, така че най-добре е да бъде честно и справедливо. Второ, нали, защото си говорим за пазарните индекси. Нали, ето, Юробора има месечен, 3-месечен, 6-месечен, годишен. Нали, и много от банките най-често ползват 3-месечен, някои ползват месечен, зависи. Може би и ОЛП ще отиде на там, защото има само една стойност. Няма 3-месечен, 6-месечен и така нататък. Но най-важното, което исках да кажа, с което започнах и първото си изказване, имаше тук една банка, много голяма европейска банка, в България с много малък пазарен дял, която се опита да въведе фиксиран, т.е. ясно предвидим лихвен процент, който беше Юробор плюс надбавка. И за съжаление, тя не можа да обърне пазара, защото всички останали банки бяха с много по-голям пазарен дял и си продължиха да си формират лихвения процент, нали, както те си знаят. И те нямаха достатъчно голям проникваемост сред потребителите, за да ги спечелят. И затова аз смятам, че това, което се предлага като промяна в закона, нали, в този му вид, ще е най-доброто. Защото в момента, в който всички банки бъдат задължени да правят плаваща плюс фиксирана надбавка, те ще започнат да се конкурират на тази плоскост и ще започнат да се гонят една друга, нали, така както се гоняха примерно при ГПР.
Още само една прагматичен въпрос, не мога да кажа, че и забележка, е когато казваме, че за законовата лихва. Има обаче едни кредити, които може да ги наречем и потребителски, по кредитните карти, където лихвеният процент се движи между 14 и 18%. И там специално това със законовата лихва не е точно приложимо, защото всички ще бъдат изкушени да не обслужват кредитните карти, тъй като необслужената част ще бъде на по-ниска лихва. Така че това е нещо, което трябва да се помисли специално там как да бъде оговорено или да бъде направено като изключение. Значи, вижте, първото, което е моето наблюдение на скромник, че банките коригират лихвите, тъй като повечето от тия кредити са секюритизирани, особено за ипотечните. Те коригират тогава, когато танцуват лихвите по облигациите, които се издават. Тоест те не ги коригират на 3 месеца, на 6 месеца, а ги коригират само когато има някакво съществено изменение на пазара и когато не могат или мислят да го абсорбират системата по някакъв начин. Така че, може би е добре да се остави банките сами да преценят на какъв срок да коригират лихвите. Така, сега, всичките тия коментари, които направихме в момента, който ме прекъснате до сега, ще да бъдат абсолютно излишни. Ако просто ми бяхте оставили 30 секунди повече. Това, което исках да кажа е, че да, вървим на правилната посока и всички тук сме единодушни, че трябва да бъде пазарен. Но от потребителска гледна точка и неудобството от клиента да го прави. Трябва да се вземе решение дали това нещо да се прави като административно, на което аз не съм привържен, или да се помисли, да се променят на определен срок, например да не може на един месец да се го сменяме на 3, на 6 и така нататък, което ще ограничи банките от една страна. А другото е да се помисли какви мерки административни или там по-законно, както юристите вече тук да фантазират каквото решат, за да се създадат условия банките да не искат да го правят на един месец. Дали конкуренцията ще е достатъчна, за да го правят веднъж на 3 или всички от тях ще се възползват да го правят всеки месец. Защото, и ви го гарантирам това нещо от потребителска гледна точка, не може да накарате човека това да му е най-важното нещо в този свят. Всеки го дърпа, всеки монополист от някъде го дърпа за нещо. И той трябва да знае, човек знае, имам 100 лева да плащам, всичко друго му се явява проблем. И в тази връзка, дали ще го известяват с СМС, дали поради някаква друга причина, вече тук по тези причини да мислим, как да накараме тези промени да се правят веднъж на 3 месеца. Или да се известява, или нещо да се прави. Това се опитвам да ви кажа. Значи, моето мнение, че може би тук е разумно да се види някакъв чуждестранен опит поради проста причина. Ако ще това да е, да мисля става. Мисълта ми е така, ако задължим прямо банките на 3 месеца да променят лихвите, е доста тежко и за тях и за тях. Ако е на 6 месеца, едно слизане на лихвените нива под това, което е записано в договора, пък е в ущърб на клиента. И в този смисъл трябва да се намери някакво, просто да не мисля да не измислям топлата вода, някое сходно решение. Позицията е проблема на ясноски няма никакъв проблем, лихвите да се сменят всеки месец. Това нещо се залага в системата, няма никакъв проблем. Тези 3 месеца, в които Юрибора пада непрекъснато с половин процент. Вие нали сте наясно какво ще настане от срещната страна от потребителите, които ще кажат: ау, 3 месеца банките събират от нас пари, които можете и да не ни събират, защото ако бяха го сменили всеки месец, щеше да ми е по-ниска сумата, която да плаща. Значи това е, представете си, една крива, която може да бъде покрита с 3 начупени линии или може да бъде покрита с 33. Ако е с 33, кривата ще е точно по-зачупена. И накрая, Юрче, нали сега в момента няма да го решим това. Очертаваме само сферите, където трябва да вземем някакво становище. Значи вече проблема е ясен. Има още един проблем, тук не е ясен. Трябва да се наместо на един. Да, извинявам се така. Но нито съм финансист, нито съм юрист. Обслужваме една приемна в Пловдив, която е на градското движение. Днес съм координатор за област Пловдив. И говоря от името на потребителите и ще ви кажа, че посетителите в приемната на хора, които са печни в банки, расте лавина обратно. И за нас това, което гледаме, това, което коментираме с нашите юристи, значи категорично в момента се съществува банков картел. Тук сме категорични. Второ, договорите за взаимоотношения банка-потребител са репресивни, дискриминационни. Защото аз отивам като потребител в банката Хикс
Нейн експерт трябва да ми оцени имота. Те ще ми определят срока за погасяване, те ще ми определят лихвата. Къде е потребителя в тази част на договора? Какво договаря потребителя? Само се подписва. Момента. Оттам насетне постарах се на 3 банки, вчера съм извадила удостоверение за актуално състояние, и то са банки, от които са ми дошли последните хора, потърпевши от банки. Едната е ОББ и госпожата, която ми се обади от Бургас, и там сме намерили юриста от Ръква на нещата, съпругът ми умира 2009 година, теглили са потребителски кредит 26, платили са 13, тя в болнични година и нещо, 9 месеца, от които работодателя не е внасял и тя не може да внася. Сега ЧСИ-то, пак говори за този от 417 член, който държи да се отмени цяло и банките да не се преводят от него, и търсят от нея 37 000 лева. Така, къде го виждате потребителя? Тук е с какви права? Точното и става. Така, а в същото време пише, че Обединена българска банка, според нейната удостоверение за актуално състояние, дава кредити потребителски и ипотечни за своя сметка и за собствен риск. Вие сте финансисти, вие сте банкери, вие сте юристи. Кажете къде е то споделен риск. Значи банката декларира, че и кой контролира. Тя пред всички институции заявява, че дава кредити за своя сметка и за свой риск, а прехвърля на 100% риск върху потребители. Абе, бих ви изнесъл лекция за риск, ама айде да не е тук. Ама нали това са всичките неща, за които сме се събрали точно да търсим решение. Това са известни работи. Еми точно и тръгнали оттам. Точно тези проблеми са да решим. И таксите, и всичките тези прекалено малко време. Нека тогава да не влизаме в подробността. Тя не е толкова много важна подробност. Да се мисли в посока да се дисциплинират банките, да се дисциплинират. Това се опитваме да направим. Това е идеята. Това е идеята на всички предложения. Само за преди тази седмица беше американското правителство предяви пред JP Morgan, че ще поведе дело и самата банка преведе 13 милиарда долара и поиска извън съдебно споразумение. Това е... Трябва да се движим по точките. Нека да кажем как става. Нека да се движим по точките. Кредит. Комисията по финансов надзор, ние минахме с надзора и с банките, и с БНБанка. Това е същия начин да се дисциплинира банката или банките. Така, нека да продължим от там, където стигнахме. Дали ще се променя месечно или тримесечно, не е много важно, но то има наистина две страни. Има страната удобство на потребителя, но има и страната разходи за потребителя. Така че, според мен тук, може би е хубаво да се остави някаква степен на свобода на договаряне. Зависимо от това, дали клиента ще предпочете удобството за сметка на цената или цената за сметка на удобството. По-високо образованите и по-малъчните потребители най-вероятно ще предпочитат да е месечно. По-малко тези, които могат. То не зависи от тях. Банката ще го предложи по един единствен начин за всички. За да може по-лесно да го управлява. И за да е ясно за всички. Значи, казах, дали трябва да мислим въобще в тази насока? Ако кажете и приемем, че няма да мислим, окей. Ако ще мислим да създадем условия някакви, да е изгодно за банките да го прави веднъж на известно време, тогава да мислим в тази насока. Ако ще ги оставим да правят всеки месец, защото най-справедливо и най-честно е всеки месец. Тогава вече ще е супер неудобно за клиента. Ви гарантирам. Зависи за кой клиент. Аз предлагам чисто конструктивно, очертан е проблема, всеки да си го изложи в писмен вид, че ги събере най-накрая на нас. И нека да чуем банките все пак от другата страна. И дайте да се движим. Така, мисля, че за лихвите като такива остава в тази част
една точка, която мисля, че ние даже вие го очертахте, проблема няма да се развине. Това е въпроса за наказателните лихви. Че при всички случаи, и съгласно това, което цитирах, наказателните лихви не могат да надвишават размера на законовата лихва. Защото не може държавата да събира лихва и да е ограничена, а някакъв друг субект да е поставен привилегирован на държавата. Значи, като говорим за така наречените наказателни лихви, говорим за лихвите при просрочие. Говорим за лихвите при просрочие. Какво обаче се случва за предсрочно погасяване? Което не е лихва, а е на практика, не е и такса, то на практика това е неустойка. Така, от една страна. И другото, което е, трябва да се формираме, да се обединим около някакво становище по повод на начина, по който се формират тези въпросни лихви за просрочие, защото масовата практика е да се въвеждат върху целия остатъчен това е записано при нас. Което е абсурдно. Това е записано при нас, че наказателната лихва се дължи само върху просрочената част. Главницата или лихва. Какво обаче се случва тогава при обявена предсрочна изискуемост на целия дълг? Тогава вече пък. Нали, трябва да се направи едно разграничение, защото това са различни хипотези. Това е ясно. Сега тук стигнахме и до третата част, според мен, която изобщо не е маловажна. Това е частта с таксите, така да речем. Ние при обсъждането влязохме в един така доста сериозен спор. И колежката Грамотикова беше там и тя ни подсказа някакви неща по адрес на таксите. Първо, банките изключително много държат да се събират такси. Което според нас е форма на допълнителна цена на ресурса, както и да го погледнем. Още повече, че те така излязоха с едно твърдение, което ние веднага говорихме, е, че таксите всъщност им покриват разходите по, да кажем, разглеждане на искането за кредит, тъй като там някакви служители работят, или пък по управление и така нататък. И ние тогава поставихме два резонни въпроса. Първият резонен въпрос: трябва ли по тази логика продавачите в магазина да въведат такса пробване на дрехи, които вие не купувате, защото те казват, ще свършим една работа, но накрая няма да дадем кредит. Защо тогава аз да поема този разход, като вие няма да дадете кредит? Това е първата точка. Тоест ние считаме, че тази дейност е присъща на банките, тя е част от бизнеса. Банките не предоставят някаква публична услуга, за която ние да дължим такси. Така че това нещо трябва да не е за сметка на потребителя, първо. И второ, другия въпрос е, всичките тези такси, в повечето случаи те са особено таксите за управление, това са такси, които са процент от размера на кредита. Тоест това означава ли, че банката или банковия служител за кредит от 10 000 работи по един начин, а за кредита от 2 милиона работи по съвършено различен начин? Мога да допълня и още един пункт като възражение срещу тези такси, защото именно това дело, което вече няколко пъти цитирам, първото дело от 2002, беше заведено именно във връзка с незаконосъобразно събрани такси. Значи, голяма част от таксите са не само така групирани, както вие ги очертавате, но има и такси, с които на практика банката защитава собствения си интерес, собственото си вложение в една сделка, в един бизнес, защото точно това има, нали, отдаването на кредита, като всъщност с тези такси натоварва другата страна. Тоест те защитават собствената си инвестиция с парите на клиента, което е абсурд. И какво говориха? Ами нищо, накрая останаха да размишляват кои такси евентуално те биха могли. Казаха, че е глупаво и че това не било в техните банки. Защото аз използвам случая да говоря с някои банкери и им казвам, вижте какво това ще стане. И те казват, като стане, ще сложим и аз по същия начин ми казах, вижте какво, по-добре всичко да е в лихвата, за да още по-просто смятането, даже от това нуждата от ГПР. Той без това е лихва. Да, аз така казах, нали. И какво ще види с някои от банкери, нали, от водещи банки, нали, те се съгласиха, че в крайна края ще стане задължително. Вижте, те са против това. Те са против отпадането по една много проста причина, че таксите те ги определят отделно от лихвите и ги определят отделно с решение на управителното тяло. Тоест, когато им се наложи, те могат през таксата те да си
постигнат доходността, за която говорим. Затова ние казваме, всичко да си влезе в цената на ресурса, като за по-добрите клиенти, естествено, тази фиксирана надбавка, включваща и това нещо, ще е по-малка, като искат да предоставят на този клиент някакви преференции. На тези клиенти, които ги смятат за по-рискови, фиксираната надбавка ще е по-голяма. По отношение на таксите имаше едно питане, много се извинявам. Значи, работещите, работодателите им казват, отвидите сметка, нали, за да ви превеждаме заплатите по тях и всички неща. Обаче съкращават го и той не е проверявал месец, два, 5 или година, да просто стои празна. Те продължават такси да бъдат. Да, това са други такси. Това са други такси. Тази тема също е... Ако ще търсим някаква регулация по въпроса за таксите, според мен трябва да бъде направена първо, и то може би с активното съдействие на банките, да бъдат групирани видовете такси според нещото, за което се разходва. И оттам да се търси начина на регулация, защото това са различни неща. Ние говорим в момента само за кредитиране, за кредити, за темата касае. Ама включително и за това. Едно е примерно такса за оценка на ипотекиран имот, а другото е примерно такса за ангажимент и така нататък. Такси, които касаят кредитиране. Именно, това има предвид. В момента не говорим за таксите, които събират банките, за откриване на сметка, за обслужване на сметка, за превод. По тази тема, това са си такси за вече, които се събират за технически действия на банките. Значи тези такси ние не можем да ги премахнем, нито да се опитваме, те се регулират на пазара. Чакайте сега, аз имам предвид точно групиране на кредитните такси, а не на общи. Някой това са пълни глупости. Значи можеш да си внесеш на каса по специална сметка и директно ти отиде. Не е нужно да имаш сметка в банката. Сега са опции. Няма, искам да кажа нещо. Няма. Значи, не са таксите, които говорим сега за нас, нали, като организация, която брани интересите на потребители, таксите са опасни и неприемливи единствено до толкова, доколкото представляват бариера за конкуренцията. Там насетне нека да си двигнем. Стига те да са част от конкурентната среда, ами и аз имам отговорности в крайна сметка, и ако тая банка ми иска 100 лева, ако аз нямам препятствие в другата, която ми иска 2 лева, аз ще го направя. Така че, нали, пазара ще ги озапти таксите по някакъв начин. Проблема е, че таксите служат в момента като препятствие пред свободната конкуренция. Най-вече визираме таксата за предсрочно. Тя е най-големия. Втората такса, която по някакъв начин пречи на конкуренцията, това е таксата за разглеждане и одобрение. Защо? Защото потребителя отива в банката и казва, искам да получа информация за потребителски кредит за нов телевизор. Трябва ми 1000 лева, да кажем. И закона казва стандартен европейски формуляр, и всичко. Банката казва, добре, ще получите тази информация. Дайте първо да видим дали ставате за клиент срещу 20 лева или 30 лева и тогава ще получите тази информация. Тоест, тя се явява вече бариера пред възможната... Тогава отидете в другата банка, така че това... така че и това е... Би трябвало да... По отношение на кредитните такси, веднага мога да посоча една ужасно атакувана такса. Таксата е опасна, когато ти вече си обвързан с договорни отношения. Банката решава да повишава някакви такси, а ти не можеш да излезеш от тези договорни отношения. Само там е опасно. Иначе, нека да си има. Защо да даваме възможност? Ето тук стигаме до едностранната промяна на договорите. Отпадането на таксите като такива, предложенията, които придружават кредитирането, всъщност препятства възможността за едностранна промяна на цената на ресурса. Ние гоним единствено това. Другия вариант е да запишем, примерно, че когато се оговорят едни такси за поддръжка на кредита при подписването на договора, размера на тези такси до приключване на договора не могат да бъдат променени. Независимо от промените в кредитите. Това няма да свърши работа. Сега, обяснявам защо. Прекалено ли сте ти? Така не. Обяснявам защо. Значи, най-правилното нещо, което каза Богомил, е, че таксата влияе върху конкуренцията. Окей, говорим за таксата срочно погасяване. Няма ли конкуренцията ще се усили? Така. Всички останали такси
те са... Не сте ли съгласни? Не, ще кажа защо. Добре. Мен е ясно защо, но добре, ще го уточня сега и ще продължа нататък само да ви отговоря, но трябва да хванете идеята. Таксата пресрочно погасяване, банката си има някакъв ресурс. Този ресурс тя го купува, нали, дългосрочен, краткосрочен, отвънка, отвътре и така нататък. Нали, плаща, прави някакъв разчет. Така че ние не можем, БНБ пък и налага рестрикции, трябва да имаш такъв портфейл, нали, образно казвам. Го обясняваме, трябва да отговаряш на такива и такива условия. И тогава се получава следното. Ако ти в един малък клон на банка отидеш и кажеш, аз ще си рефинансирам кредита, колко ти е 300 000 евро, примерно. Вие разбирате ли какво става с този клон? Те там ще го разпънат, ще го разстрелят или ще го разтворят, което е проблем за банка. Това е проблем за банката, но и за другите клиенти, които ползват също този клон на банка. Тоест, хубаво е ти да можеш да си го рефинансираш кредита. И да нямаш спирачка за това, но да нямаш така, че и банката да бъде доволна. Макар че в момента мисля за банките, не ми е присъщо, но дали ще бъде 12 месеца след това, дали ще бъде след 6-месечно предизвестие, дали ще бъде след нещо от сорта, но банката трябва да й даде възможност да си преструктурира портфейла. Защото БНБ стои считала отгоре. Това е първото. За таксата предсрочно погасяване. Трябва да остане и да се регламентира, но трябва да остане. Така, всички останали банки, всички останали такси, и повярвайте го като кредитен консултант ви го казвам това, нали, имам колосална практика в тази работа, включително в изграждането на калкулатори, включително и банкери са ми се обаждали да ме питат как да си го смятат. Така, значи, всички останали такси, каквито може да се сетите, те отиват само в едно. В увеличаване на печалбата от този клиент, от този кредит. Така че всички останали такси спокойно и лесно можем да ги пъхнем, можем да предложим да бъдат пъхнати в лихвата с една идея. Простота. Простотата води до едно, до доверие в банковата система. Имаме ли доверие? Всички ще са щастливи. И банкери, и потребители. Това е истината. Конкуренция плюс доверие. Трябва да се намери баланса. В тази връзка обаче, за да затворя главата за таксите, искам да обърна специално внимание на една такса, която според мен е просто безумна. Какво значи това нещо, ти да платиш процент и половина такса за управление на кредит в момента на усвояване на целия кредит, т.е. върху цялата главница, след което ежегодно или ежемесечно да ти начисляват за същото нещо още един път цялата остатъчна част от главницата. Излиза, че плащаш два пъти за едно и също нещо, което първо не потребява толкова ресурс, че да струва такава огромна цена, а за капак на всичкото отгоре при предсрочно погасяване на кредита, значи, когато ти си го усвоил, са ти прибрали процент и половина върху цялата сума за управление за N броя години. Ти го погасяваш предсрочно и изрично има клауза, че събраната такса не подлежи на връщане, въпреки че тя е разчетена за един период от 30 години. Ти погасяваш на 5-та година, никога става, къде е това обслужване за още 25 години? За какво си платил и то плащаш по два пъти? Значи това са абсурдни неща, за които трябва да се намери регулация. Ние то сега само да уточним, т.е. съгласяваме се, че таксите, които се събират по време на управление на кредита, които представляват също скрит лихвен доход, най-добре за простота, удобство на всички, защото знаем, че като ги премахнем, те ще не влязат в лихвата, де така и така ще не ги кълкуват. Аз мисля, че трябва директно да им казваме включете. Това ще направим. Трябва да бъде направено по начин. Вижте, накрая стане конкуренция на ГПР. Точно накрая ще просто няма да обявят. Никой няма да нужда от ГПР. Точно защото искам 5 минути почивка. А между нас те иска да питам, кога ще говорим. Аз ще вече дам да малко да засилиме темата. Дайте да привъртим. Само две думи за таксата за предсрочно погасяване. Има доводи в едната и в другата посока. Има две важни неща според мен. Едното е, че има много силно обществено настроение. Въпреки че както и Румяна като един банкер каза, ами сещате ли си, като решите да си погасите предсрочно ипотечния кредит, с какви разходи допълнително ви е свързано това, защото трябва да си вземете примерно кредит от друга банка, което означава нова ипотека, такса за лечаване, т.е. това са едни разходи. И за клиента. Тоест, ако ние кажем, между другото, в подкрепа на това, че можем спокойно да кажем, ние премахваме таксите.
защото искаме да облегчим потребителята. Той ще си направи сметка дали усилието, което трябва да положи, допълнителните разходи, които трябва да направи, за включаване на ипотека, вписване на нова ипотека и така, ще му се изплатят. Сега да кажа за кредитния ресурс, защото аз работя много дълго време в тази сфера и чета все пак и за какво става дума, освен всичко друго. Кредитният портфел на българските банки, иначе теоретично е окей. Само че кредитният портфел на българските банки 90% е съставен от депозити. Депозити на местни лица. Те никъде не купуват. Купуват само това, което... Кредитният портфел депозити. Не кредитния ресурса. Ресурса за кредит. Ресурса за кредитния портфел. 90% се набавя от депозитния пазар. Който депозитния пазар? По-малко е. Мисля, че 70. Добре, да, много е. Много е. 70 милиарда. 53 към 47. Значи вижте, от 70 милиарда, 10 милиарда са собствен капитал на банките, 9 милиарда са външно финансиране и останалото всичко от депозити. И които са от депозити, които са различни данни, са 12 милиона броя местни лица. Което на практика, чисто финансово за тези, които не са увлечени в тема, означава, че те имат един безсрочен ресурс. Това е безсрочен ресурс. Този ресурс, де факто е така, няма никакъв, значи теоретично, всички сме учили статистика, няма и теория на вероятност, няма никакъв теоретичен шанс да е някакъв катаклизъм, който всички не, има възможност много да е такова. Примерно тръгне борсата, много от парите, защото депозитите ги разделят. Нека да мислим за икономиката. Няма трябва да мислим само за банки. Ние тук не сме да защитаваме интерес на държавния бизнес. Така че, освен това интереса от обществените нагласи към премахване на тази такса са изключително големи и ние това като предложение ще го оставим. Още повече, че на разговорите, с които проведохме Асоциацията на банките, всъщност да ви кажа, банките са склонни действително да премахнат изцяло тази такса. Тоест те явно са си направили сметката. Склонни са, банките са склонни. Собствени средства по решението. Не, те и в момента е със собствени, ще отпадне и с... Той също и сега защо ще предвижда да няма такава такса, освен случаите, когато има преференциална лига. Трябва да погледнем и директивата тук, защото тя е буквално всеки момент ще се направи. Трябва да погледнем и директивата. Няма да знаеш тези отношения. Директивата специално за таксата. Аз мисля изобщо да няма. Я ще го получим. Има още по-добре. Трябва да си погледнеш, защото нека и това да ви нашето предложение да отпадат. Банките са склонни да се съгласят в тази част, с изключение може би на таксата за разглеждане на кредит, но това ще се преборим при всички случаи, защото това е най-нелогичната. Така че мисля, че в това няма да имаме разминаване, включително и с банките. Аз пак казвам, когато се тръгне да се вече съобразно постъпилите предложения да се мисли за нормативен текст, добре е да бъдат дефинирани, групирани, за да се види към кои как да бъде подходен. Значи това според мен е необходимо. Нека да минем на следващата точка, защото наистина да е време. Да. И която според мен е много важна, това са случаите, първо, кога се стига до предсрочна изискуемост на кредита и какво се случва в тази предсрочна изискуемост и най-основната тема ипотечните кредити и какво се случва с обезпечението и длъжника остава или длъжник. Няма да мога да остана в тази част, аз отдача много време от... Не, съжалявам, имам. Извинявай, ако още 5 часа дискутираме с примери и си разказваме неща, да ги знаем. Аз ще се опитам съвсем накратко. Само ще помоля, нали, също съвсем накратко, ако има нюанси. Ама в вашия проект, където аз не можа да го намеря, също го четох. В нашия проект мисля, че това се го няма. Няма го намеря, значи тази това съм го намерил. Сега, виждането аз ще кажа и къде сме стигнали. За разговорите, единствената промяна, която ние сме дали, която беше най-нашумялата, промяната в ГПК за изпълнителния лист, дали банките могат да бъдат справени в държавата. 417. Сега, между другото, аз казвам сега моето лично мнение, което не съвпада с как да кажа, преобладаващото е, че всъщност този текст трябва да остане. Да бъдат включени и банките там? Само за изваждането на изпълнителен лист. Но
От тук нататък идват мязък. Не, значи, защо? Казвам защо. Защото законодателят, като е приемал това, поне според мен, е приел някакво високо ниво на доверие към действията на банките в тази част. Включили сме го като предложение, казвам само моето предложение, включили сме го като предложение да отпадне. Ще държим на това нещо да отпадне. За мен по-важни са другите два аспекта на този проблем. Даже три. Първият аспект е кога се обявяват кредити за предсрочно изискване. Защото практиката на банките варира невероятно от един ден до една година. Има го това. Тоест, тук и за 50 цента може за 50 цента или за... Да. Тук е все пак хубаво да се мисли, ние не сме включили нищо в това, но все пак само задавам като теми, върху които е хубаво да мислим и да се направят предложения. Тоест, търсим ли някаква регулация в тази сфера или не търсим. И втората по-важна, която е по-наболява и хората са по-чувствителни, разпореждането, аз ще кажа общо, с обезпечение. И сега тук стигаме до не, това е много далече разпореждане. Преди това има да се мине през други етапи. Окей, сега. Значи, считаме, че сме стигнали до продажба на въпросното обезпечение, независимо какво е то. Което става много бързо, аз не знам за какви етапи толкова. Не, пак от 417 ще стане дълго. Не само това. Има явно не разполагате сигурно с пълния текст. Ето вижте ги тук, промените на ГПК. Излезем за 2 минути. Въпросът тук разглеждаме даже не толкова правния въпрос, а разглеждаме чисто икономическия въпрос. Когато сключваме нашето виждане, когато сключваме договор с банката за кредит, обезпечението също е въпрос на договаряне и то е въпрос на договаряне повече, както тук колеги казват, императивно от страна на банка. Тоест банката ви посочва оценител, вие се плащате в момента на оценител, той ви определя някаква стойност на обезпечението, след което банката го спонтира по някакви нейни вътрешни правила и казва, това обезпечение, което вие предлагате, нас не удовлетворява за отпускането на такъв кредит. Което по нашето виждане... Застраховаме кредита и застраховаме. Отделно застраховаме, отделно добре, да. Някои застраховат и кредити. Има и такова застраховане. Има и такова. Но рядко се... Това не работи. Въпросът е, че в тази ситуация, според нас, логично би било да се приложи най-радикалното предложение, което е какво? Когато се стигне до продажба на обезпечението, банката се обезпечава, т.е. тя влиза един вид до владение на обезпечението, тя се удовлетворява и с това се приключват отношенията банка, т.е. кредитор-кредитополучател, тъй като кредитор е определил при подписването на договора, че това обезпечение му е напълно достатъчно. И според мен са абсолютно несъстоятелни твърденията на банките, че те не били агенции за недвижими имоти и не може да предвиждат развитието на клиента. Може ли? Първо. И второ, защо тогава за стойност на обезпечението не се взема пазарна стойност, а се взема някаква дисконтирана пазарна стойност и повече от 70%. Тоест, нашите предложения, нашите предложения са в следните посоки. То не е едно, то може да се комплексно. Къде ще изкарате само този? Мисля да ги вкараме в закон за кредитните институции, защото той е най-такъв общ за всички, да важи за всички. Там нямаше обезпечение. Тъй като няма отделен закон за ипотечните кредити. Като няма закон за ипотечните кредити, трябва да го вкараме в закон, но това в кой закон ще влезе е вече една подобна. Така, нашето виждане, нашето мислене в следните посоки. Първо, най-радикално е това. Второ, ако решим, че това ще срещне много сериозно съпротива и така нататък, банките предложиха един вариант, който аз не го споделям напълно и ще кажа защо. Да има възможност при изключването на договора клиента да избере и банката да изберат дали ще се приложи този механизъм или ще се приложи механизъма на общо продажба през часа и така нататък. Сега, това крие един риск, че когато предварително отидете да заявите как ще бъде, банката естествено ще ви дигне обезпечението още по 2. И то ще стане непосилно и този механизъм ще стане неработещ.
Според мен трябва да се върви към варианта, в който, когато не това да се дефинира предварително, а когато се стигне вече до продажба на обезпечението, ликвидация на обезпечението, тогава вече да имат двата варианта. Тогава да могат клиента и банката да се договорят. Тогава клиента да каже, и банката да каже, аз съм съгласен да ми вземете обезпечението и повече да ми не дължа нищо. Или втория вариант, искам да вървя на продажба чрез публична продан, но вече тук с една промяна, която трябва да се направи в ГПК, и която не е записана тук, имам право да обжалвам оценката на ЧСИ за първоначалната цена. Не мога да обжалва, клиентът не може да обжалва крайната цена, по която ще се продаде. Това е недостимо. Но първоначалната цена, от която ще тръгне продажбата, той трябва да може да обжалва оценката. Това да е, ако трябва на една инстанция само да се гледа в съда, но да има съдебен контрол върху цената, по която частният съдебен изпълнител започва продажбата, за да може да нямаме случаи, както ми казаха от една голяма банка, да не ги споменаваме всички, как обезпечение, което 6 месеца преди това, при ревю на кредита, банката го е ценила на 800 000.